Здравейте, приятели! След като преди малко бях на лайв, но хората само ме гледаха, нито правеха харесване, нито каквото и да е. Нямаше, както се казва, на кого да гледам, затова сега ще хвърля карти за тези, които ще попаднат на това гледане. Картината, която виждате, е моя. И така. За тези, които ще попаднат на това гледане, какъв е съвета на архангелите от днес до края на тази седмица? От 10 ноември до 17 ноември включително. Какъв е съвета за всички, които ще попаднете на това гледане от 10 до 17 ноември включително? Какъв е съвета на архангелите за всички вас? Първата карта е да имате търпение. Мечтите ти се осъществяват по-бързо, отколкото си представиш. Все пак прояви търпение, докато озреят. Каквото и да искаме, все пак трябва да знаем, че за всяко нещо се иска и време. Технологично време. Обучение и преподаване. Дръж ума си отворен и усвоявай нови идеи. После ги предавай на другите. Промяна в професията. Житейската ти мисия те тласка към благоприятни промени в професията. Ако не се чувствате добре на сегашното си работно място, значи е време да го смените. И архангелите ви казват точно това. Нека картите се заредят, а сега ще ви отворя от моите лични карти, които са на тема любов. Кой тайно е влюбен във вас? Кой тайно е влюбен във вас? Ще изтегля 3 карти, чрез които да разпознаете този или тази, за когото не предполагате, че има някакви чувства към вас. Кой е тайно влюбен в хората, които ще попаднат на това гледане в рамките на от днес 10 ноември до 17 ноември? И така, първата карта е лицето, чието име започва с Б. Втората карта е лицето, чието име започва с А. Третата карта е бедност. Този, който е влюбен във вас, може да е беден, а може и да е беден на емоции или да се чувства беден без вас. Това са картите, които изтеглих за вас днес. Бъдете щастливи, хармонични и благословени. Който желае, може да ме потърси налично или да следи профила ми.